За поредна година Българският Червен кръст дари изключително важно учебно оборудване за първа помощ на учениците от 6 училища от Бургас и областта. Оборудването за долекарска помощ е купено със средства, събрани от благотворителен бал на най-голямото национално сдружение в България Младежки глас. Председателят на Младежки глас Тодор Йосифов и директорът на Български червен кръст в Морския град Виолета Радева дариха оборудването на директорите от 6 училища, като новото оборудване е за младежите от 3 бургаски училища и 3 от областта. Това са училищата в Карнобат, Сунгурларе и Несебър. За тази годишния благотворителен коледен бал отново сме насочили продължение на инициативата, за да може учениците не само в град Бургас, в Карнобат, днеска ще видим Сунгурларе, в всяка една от общините в областта, а и не само да достигнат тези средства. Дарението е целево финансиране, получено от Национално сдружение Младежки глас в размер на 5500 лева, с което ние сме закупили обучителни манекени, възрастен и беби, изработили сме информационни табла, оборудвали сме раннички, елеци, с всичко това необходимо, което ще се използва като дидактичен материал за провеждане на обучението. С това дарение и с помощта на нашите лектори по места, ние подпомагаме не само учителския състав, но и подготвяме децата да придобият тези умения и знания и когато се наложи, те да ги приложат. А в живота това не се знае кога и как ще се случи. Модерното оборудване, на което учениците от английската гимназия в града ще се обучават, за да дават първа помощ при създадена ситуация, не е непознато за възпитаниците й. Нямаме съмнение за това колко животоспасяващо е децата да бъдат обучени как да реагират в кризисни ситуации, защото обучението, което предлагат колегите от Българския червен кръст, покрива всички случаи, в които децата могат да бъдат от значение за нечий живот. Най-младите ни доброволци към Български червен кръст са ученици на възраст 5-6 клас, разбирате, 12-13 годишни деца. Изключително необходимо е, защото практическите умения в първа до лекарска помощ са тези, които наистина в определени ситуации могат да бъдат решаващи за спасяването на човешки живот. Това е необходимо както за учителите, така и за учениците. И действително практическия набор от дарението ще ни помогне да добием опит и възможност при оказването на помощ, защото ние работим постоянно с деца, над 800 деца. Оборудването, което ще е в помощ на учениците, включва учебни манекени на възрастен и бебе, консумативи, тениски и елеци на Български червен кръст. Средствата са събрани от благотворителното събитие на Младежки глас, чийто патрон е областния управител на Бургас.